Първенството в областната Б футболна група на Врачанско стартира на 10 септември. Това съобщи председателят на областния съвет на Българският футболен съюз във Враца Милен Белов. Б групата за сега имаме 8 отбора, заявили участие. В изчакване сме на още 2 отбора, да може да стане примерно групата с 10 отбора. Ако отборите останат 8, форматът на първенството предвижда тимовете да се срещнат по 3 пъти. За домакинството на третото завъртане ще се тегли жреби. Два са новите отбори в пета дивизия. Това са съставите на Огоста Б Хайредин и Ботева Брусен. Жребият за новия шампионат бе изтеглен на среща в областния съвет на Българският футболен съюз във Враца. В първия кръг ще се срещнат отборите на Ботев Попица Ураган 33 Софрониево, Любимец Търнава Августа Харлец, Строител Конино Ботева Брусен и Огоста Б Хайредин Искра Власатица.